Социално-спортното събитие беше по повод Световния ден за борба с генетичното заболяване хемофилия и се провежда за втора поредна година. Целта е да се популяризира велоспорта като препоръчителен и полезен за хората, които живеят с болестта. Хемофилията е наследствено генетично заболяване на кръвосъсирването и се причинява от дефект на един от хромозомите. Кръвта на болните трудно се съсирва и при тях съществува увеличен риск от кръвоизливи във вътрешните органи, мозъка и ставите. Средата на миналия век това заболяване е било детско. Сегашните обаче съвременни терапии на лечение дават една продължителност на живота на тези хора от порядъка на 60-65 година и 100% социална и 90% физическа адаптация. Това означава, че те не се различават от другите членове на обществото. С този велопоход искаме това да покажем. Искаме да привлечем и на отговорните институции вниманието за проблемите на тези хора. Лечението на един пациент струва около 25 000 лева месечно и се поема от здравната каса.